беше ни обяснено, че специално за тази детска градина имало редица проблеми от страна на ръководството на община Видин. На първо място, че нямало канализация, били на септична яма. При извършената проверка от нас като общински съветници, ние посетихме с Людмил беше тогава нашия общински съветник Димитров, с Любо Георгиев бяхме тогава, посетихме детската градина и установихме, че много от изброените неща, които ще споменем, не отговарят на това, което община Видин лансира като версия. Оказва се, че канализация има от над 10 години. Даже се плаща и в момента такса за тази канализация към ВИК. Има си водомери, всичко си функционира както трябва. От над 10 години е свързана детската градина към градската канализация. Тогава има някакъв голям ремонт. Ще бъде издаден и документ удостоверяващ за наличието на тази канализация от ВИК Видин след може би няколко дни. И той ще бъде наличен в детската градина, който иска, може да присъства, да посети градината и да го види това нещо. На следващо място бе обявено, че няма ли достатъчно деца. Оказва се, че детската градина, даже ние като посетихме там, ги видяхме с очите си тези деца, има около 60 деца. Или това е 90% от капацитета на въпросната градина. Казват, че средата физическата не била добра. Защото децата били в една стая и там се извършват всички дейности по обучението им и отглеждането им. Смело може да се каже, че почти всички детски градини в община Видин са на този принцип. Както и детска градина Арабела, както и Синчец, както и много други. По този начин възпитанието и отглеждането на децата е ставало от 1963 година до сега. За тези години не сме видяли да има някакви сериозни проблеми в отглеждането на децата, както и обучението им, както и някакви инциденти или нещо друго. Аз също съм възпитаник на тази детска градина и си спомням, че така имахме доста позитивни емоции от тази детска градина с другите деца. Материално-техническата база беше казано, че не отговаряла на не била добра, била амортизирана и така нататък. Тази материално-техническа база в голямата си част е на около 3 години. Нови окачени тавани, нови мебели, нови мултимедии, нови столчета, нови масички, отделно изцяло санирана сграда, изцяло реновирана, нов покрив. Това, което ще кажа, все пак съм и член на комисията по образование към Общинския съвет и предложението, което дойде от общината за закриване на 3 детски градини, бе точно след една сесия. И тогава помолих господин Велков да отидем да видим дали наистина трябва да се закриват тези детски градини. И той подробно изясни защо не трябва да се закриват детските градини. Специално детската градина Васил Левски. Условията са прекрасни за децата. Условията са прекрасни във връзка с обучението на тези деца. Едни много добри преподаватели, детски учителки има там. Така че наистина считам, че тази детска градина специално не бива да се закрива. Родителите са силно обезпокоени от този процес, който върви в момента и от това предложение, защото все пак това са малки деца, те са свикнали в тази детска градина, свикнали са с условията, с госпожите си. Това за тях ще бъде един малък стрес. Не знам дали трябва такива малки деца така да ги стресираме, за да угодим на желанията на някой за нещо, което не е необходимо в случая.